Гала, слагай кафето, идвам. Слагам кафето веднага. Николина след малко е при нас. Крумче, моля те, и някакви сладки соленки, защото си спомням, че тя преди да закуси не пиваше и глътка кафе. Сега обаче е време за една специална среща, тъй като до вечера е големият старт на X-Factor. Какъв по-подходящ гост от големия победител от миналата година, Славин Славчев. Славине, драго ми е, добре ни дошъл. Заповядай, здрасти. Влизай да те почерпя едно кафе. Нямам търпение до вечера. И аз нямам търпение, особено когато знам ти през какво си минала, на какво сигурно са способни участниците тая година, защото със сигурно ще бъде интересно и така. Аз като знам журито на какво е способно, защото тая година и то е по-различно. Да, да. И аз нямам търпение, ама ще те питам за X-Factor, разбира се, още неща. За новите неща около теб. Те са готини, парче, клип. Много са първо лоши. Успяли, пивай си, ако искаш кафе, успяли да си починеш лятото? Успях да се откъсна за... За малко, сигурно, защото май бая работа си имал. Ами да, отидох този път, решихме да отидем на планина с... Много обичам планината, аз предпочитам... С близки хора, с родителите ми, защото така иначе напоследък се виждаме много рядко с тях и те по принцип гледа да съчетават през лятото ходенето на планина с няколко дни на морето. И така, къде бяхте? С тях, къде в Пирин до Банско. Само с родителите си, бяхте семейно. Mm-hmm. Много хубаво. И бяхме в... имам предвид с родителите ми и още няколко приятелски семейства техни. Ага. Ние винаги ходим така на тумба от много хора. Къде ходите? Да, това беше... Колегите ми казаха, че снимки пускат в момента. Разказвай ми малко. Да, има някакви снимки. А, да. Тая котка беше страхотна. Ходихме в Пирин до Банско в един хотелски комплекс. Няма значение как се казва. Но по-интересното е, че освен в басейна до хотела, ходихме и на най-различни дестинации, които са около тая местност. Покори ли някой връх? Връх без бок. Почти е толкова ни остана да се качим най-отгоре. Бяхме в самото подножие вече, преди многото камъни, който е ходил, сигурно го знае. Да, не съм се качвал, не. Но щяхме да закъснем за лифта и затова не можахме да... Нямахме време да се качим догоре, но няма значение. Това пак е един повод да отидем отново. Да. Беше страхотно. На някои от снимките се виждат пейзажи от хижа без бок. Ходихме и до... Ето, виждаме, хубаво изглежда. Това е... Езеро ли е отзад, че не мога да видя хубаво? Да? Да, това е Безбожкото езеро. О, че е красиво. Ходихте и до... Почна да казваш още някакво място. Да, покрай пистите на Банско, много интересно да ги види човек и през лятото, защото аз за първ път ходя през лятото, но съм ходил няколко пъти през зимата на ски. Да. Има много интересни места за пикник. Много зарежда планината. Дано да ти е дала така енергия. Особено въздуха, който много ни липсва тук в по-големия град и така. Определено ни липсва. Катеренето на един връх наред с чудните гледки, живописните места, има и много несигурни терени, хлъзгави места. Така сигурно е било и катеренето на връх X-Factor. Абсолютно, я ми кажи, да. Какво си спомняш като най-хубави и като най-тежки моменти за теб? Ами, сигурно всичко си спомняш, то все пак беше миналата година. Едни от най-тежките моменти бяха тия, в които ни се налагаше да живеем в един хотел в продължение на месеци, без да имаме възможност да се върнем до вкъщи и да се видим с най-близките си хора. Там не ти ли ставаш обаче приятно, защото създавате една общност помежду си, сближавате се. Не беше ли готино? Да, това е хубаво, това беше готино. Това е част от прекрасното преживяване, което е X-Factor като цяло. Но ако мога да кажа за някакви по-лоши моменти, това са и реално, като се разболее човек, също не е приятно, защото всяка седмица имаш лайф, имаш концерт, трябва да си във форма. Но повече са приятните. Имаш един труден момент с дискотеката. Първо с танцуването, нали? С дискотеката, но да. Танците, както повечето хора знаят, са ми абсолютна стихия. И част от представянето ви беше тогава, доколкото си спомням, и бяхте снимали през нощта по никое време на... Да, това беше изненадващо. Ти един от последните май обявиха пял... ни на нас, че... Да, обявиха ни на нас, че за първ път в историята на българския X-Factor, защото ще започне с дискотека, партии за всички участници, които са стигнали до тренировъчния лагер. Вие си викате яко, гледай колко готино. И ние си викаме, да...
парти вечер, обаче към 1 часа всъщност ни казаха, че това е първият етап от тренировъчния лагер и се появиха половината от джурито. След това и останалата част от него и се започна... След като вече бяхте пинали и се радвахте на... Да, това беше най-големия проблем, просто... Големия проблем за мен беше, че не бях чувал песента, която трябваше да пеем там. Другия голям проблем беше, че вече беше много късно, да, и бяхме... Не само като си помисля в такова място някъде и пивайки и тяло нощ да не спиш, какво се случва с гласа. Аз не мога да говоря обикновено призори в... И така нататък. Беше малко тежко, но беше интересно. Поне аз минах някъде към 4-5 сутринта, защото бяхме по азбучен ред. Аз съм забравила, имаш ли глас въобще ти? Какво беше положение? Имах достатъчно. Може би моя глас се събужда така вечер. Най-много. Може би след 10, 11, 12. Да, тогава ми 4-5. Най-силен. Да. И се чувствам добре, но към 4-5 вече не знам как не заспах, но в един момент като дойде моя ред и така се посъбурих. Сега, има хора, които, пак да кажа, чакам с нетърпение старта тази вечер. Нека всички да го гледат, защото съм сигурна, че има прекрасен избор на звезди, които ще ни радват дълго време. А и журито ще ни радва. Аз колкото се радвам на звездите, толкова се радвам и на журито и коментарите им. Толкова им се и ядосвам на тях понякога. Признавам си, но все едно изключително интересно ми е да гледам X-Factor. Зависи от пристрастията. Да, разбира се, че е така. Има две дами, които през цялото време, като че ли са вярвали в твоя успех. Сега ще ти е интересно да ги чуеш и да видиш какво ще ни кажат и ще извадат за нас от кухнята на тази годишния X-Factor. Супер! Алекс, Мария, здравейте! Броени часове до старта на новия сезон на X-Factor. Ще издадете ли на зрителите на кафе специално малко от тайните на целия подготвителен период за старта до вечера? Здравейте ми, не знам да издаваме ли? И що пък да не изведем? То много неща кукичка. Тази година. Само на две кукички може да пуснем. Новото жури го знаете вече, абсолютно всички. Много енергия, много нова енергия има. Точно в този сектор. Да. Интересни взаимоотношения, експанзивната Люси, много точния Криско, хумористично настроен с писерите си. За маги какво да кажем, шефе. Саня и икона. Така че има голяма борба. Абсолютно. Тази година. Нови предизвикателства има. Изпитанието с столовете, зрителите ще се насладят на нещо много драматично, много трудно. Не е правено в България досега. Да, трудно е да ви обясним какво точно представлява, защото емоционално трябва да го видите и да го усетите. Но за участниците смятам, че откакто X-Factor съществува, това е най-трудното изпитание. Абсолютно. И то се наблюдава от публика, което също е различно, защото по време на тренировъчните лагери няма публика по принцип. Днеска какво ни очаква? Днес е старта. Ще има рапър, който пее, рапира, т.е. на три езика, няма да казваме какви са те. Има много интересна емоционална история на едно момиче, което се явява три пъти вече и сега за първи път достига до кастингите пред журито. Ще видите какво ще се случи с нея. Дали ще успее или ще се провали. Тук е интересно. Имаме и новия Джорджано. Да, както го нарече. Имате ли си вече ви лично някой фаворит, на който ще стискате по-специално палци? На този етап от шоуто винаги е било много трудно да клъчиш един. Има участници, които лично мен емоционално са ми подействали повече от други. Да, така е. Абсолютно е така. Ние имаме някакви предпочитания, но има много време да видиш дали този човек ще оцелее през това време, дали наистина ще заслужи да бъде на сцената, дали ще заслужи да бъде на финала. Така че много рано наистина да кажем, това е истинския ми фаворит и той ще спечели. Въпреки че знам, че сега Славин ви е на гости, Славин е ти от първия момент, в който стъпи на сцената, аз ти бях най-големия фен. Така си, и между другото гласът ти ни липсва, направи така, че да го чуваме от всякъде. По-често. Този Славин. Ах, да. Правиш така, че да го чуваме по-често. Готини са много Мария и Алекс. Успехи на тях в този сезон. Като казвам, че правиш второ парче, вече е факт. Разкажи ми за новата песен, за клипа. Имаш ли интересни моменти по снимките? Кой направи песента, музика, аранжименти, текстове? Новата песен е всъщност кой като мен вече, с две. Новата песен се казва Лош съм за теб и е така готино поп парче с рок елементи.
Музиката е от американски автори и композитори, да. Алекс Джи, Дрю Лоренс, The Monsters and the Strangers. Това са част от екипа, които са работили по музиката. Текстът е на Монти от Ice Cream, да. Той е български. Да. И Монти е свършил страхотна работа с това да го адаптира към специално тая музика, защото демото всъщност на песента дойде с английски текст. Uh-huh. И е много трудно да накараш един български текст да звучи толкова добре, колкото английски в дадена песен. Той е успял. И е страхотно попадение като цяло текста на песента. Ти харесваш ли го? Усещаш ли си го вече твое парче? Да, абсолютно. В началото веднага си харесва. С времето все повече започна да някакси да навлизам в тая стилистика и да ми харесва все повече и повече. Клипа е много... Едно от нещата, които е много се гордея. Да. Всъщност, за първ път ми се наложи на мен да снимам видео по този начин. И беше супер, като преживяване. Екипа, с който работихме, Александър Михайлов е режисьора, оператор се казва Радослав Гочев и техния екип изобщо, нямам какво да кажа, много професионално се отнасяха с всичко, да. И гледаха да предразполагат и мен, и всички останали в това, което правим. Да, беше супер. Всичко вървеше по график. Въобще... Тоест ти си доволен от резултата и от парчето? Да, абсолютно, вече да. Си го... абсолютно, да. И клипа си харесваш. По-хубаво от това. Освен да му пожелаем успех, нищо. Да му се радваме и да чакаме и третото. Кой като теб? Да. Давай бързо, вече бързо, бързо. Със сигурност много скоро ще започне работа и по трето, така че... Ще остане ли време за ученето? Какво става с... Извинявай. Не. Не трябваше ли да питам проблем. С правото? Просто напоследък ми се очертават доста ангажименти, а пък в същото време тия ангажименти съвпадат много и с държавните изпити. Семестриално вече завърших пети курс, обаче имам изпити, които трябва да взема. За които ти трябва време. За да имам и диплома вече. Да. И въобще не знам как ще се четая нещата. Ти чакай сега, помисли и за това. Ага. Не може само едното. Със сигурност, постоянно се намира някой, който да ме речка и да ме човърка. Но това е като цяло е хубаво. Не знам, аз го осъзнавам като ангажимент. Съзнавам, че е хубаво да се случи, да се изкара до край всичко. Да, но едното пък сега си нагребена на тая вълна, която не трябва да слезеш и си дадеш малко почивка, за да си вземеш изпитите. Така че можеш да подредиш приоритетите. Аз ти желая от сърце успех и ще се радвам още веднъж да кажа и на видеото, и на новото парче. И до вечера успех на X Factor. Като зрител си го пожелавам от сърце. Знам, че ще е много успешен сезон. Абсолютно, и си удоволствие ще го гледам. Това е всъщност шоуто, което си струва да се гледа от този тип формати. Да. Нищо, че преди да участвам аз в него, изобщо нямах никакви наблюдения върху... Сега обаче няма да пропускаш. Да, сега сигурно ще ми е по-интересно и дори със сигурност ще отида и на живо няколко пъти да виждам какво се случва. Ох, и аз ще отида. Тази вечер ще си говорим те първа за X Factor. Сега обаче ще си говорим за другото шоу, което владее ефира ни, Big Brother. С нощи си тръгна поредната жертва на зрителския вод. Николина, защо това се случи? Какво мисли? Ще видим веднага, ще си говорим заедно с нашите коментатори, след като видим визитката й. Благодаря ти, Славина. Благодаря също аз много. Чао, чао. Thank you.